До сега в Ханибал. Искам помощта ви, доктор Лектър. Чели сте за него? Той е срамежливо момче, Уил. Бих искал да го срещна. Аз съм Франсис Долърхайт. Госпожице Маклейн, да ви откарам ли у вас? Хрумвало ли ти е, че може да се чувства като обезобразен? Може ли да докосна лицето ти, за да проверя дали се усмихваш или не? Усмихвам се. Здравейте, доктор Лектър. В какво се превръщаш? В великия червен дракон. Ба. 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 Р. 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 Ба. Р. Ме. Ка. Щатска болница Балтимор. Здравейте. Казвам се Байрън Меткъв. Адвокат съм на Ханибал Лектър. Един момент, моля. Ще изчакам. Ало? Здравейте. Доктор Лектър. Като ваш почитател, исках да ви кажа, че съм трогнат от интереса, който проявявате към мен. Вярвам, че няма да им кажете кой съм, дори и да знаете. Тялото, което населяваш, е временна обвивка. Знаех, че само вие бихте ме разбрали. Важното е в какво се превръщам. Кажи ми, в какво се превръщаш? Великия червен дракон. От години ви се възхищавам. Притежавам изчерпателна колекция от статии за вас. Всъщност, смятам, че не са справедливи към вас. Като тези за теб ли? Обичат да си служат с унизителни прякори, нали? Феята на зъбките. Какво би могло да е по-неуместно? Щях да се срамувам пред вас, ако не знаех, че и вашият образ е изопачен от медиите. Прочете ли последната статия на Фреди Лаунц? Не е използвала хубава снимка. Говорът ти е напрегнат и разпокъсан от недъзи.
Реални и въображаеми, но думите ти са поразителни. Искам да бъда признат от вас. Както Йоан Кръстител е признал онзи, дошъл след него. Искам да застана пред вас, както драконът застава пред 666 в Откровение. Има неща, които искам да ви покажа. Някой ден, ако обстоятелствата позволят, искам да се срещнем и да видя как се сливате с мощта на дракона. Да видя колко си величествен. Създателят на агнеца ли те сътвори? Българската национална телевизия представя Хю Денси, Мац Микелсен, Каролин Давернас, Джилиан Андерсън и Лоренс Фишбърн в американския сериен филм «Ханибал», 3 сезон, 10 епизод. Събудих се в ухаещия на свежест полумрак и някак инстинктивно осъзнах, че съм близо до морето. Всеки ден и всяка вечер ароматът на свежи цветя и неясното усещане за игла, пробождаща кожата ми. Никога не ме зовеше по име. Първоначално това беше странно, а после не беше. И тогава името ми стана Лидия Фел. Непоклатимите истини, които знаех за себе си като Беделия Дюморие, се оказаха заблуди от най-висша степен. Онова, което приемаме за даденост относно личността си, всичко, което виждаме, всичко, което помним, не е нищо повече от творение на ума ни. Данте е първият, който представя ада като организирано пространство, като градска среда. Преди Данте не се е говорило за портите на ада, а за устата на ада. Моето пътуване към пъкъла започна, когато бях погълната от звяра. Благодаря. Горката доктор Дюморие. Била погълната. Страдала в червата на Ханибал Лектър в продължение на цяла вечност. Не беше изгубила себе си, Беделия, просто здравата беше оплела конците. Здравей, Уил. Беше се присламчила към човек, познат като чудовището. Ти си булката на Франкенщайн. И ти си бил в тази роля? Как успя да си тръгнеш без дръскотина? Аз съм покрит с белези. Не бях себе си. Ти беше. Дори когато не беше, пак беше. Не съм носил подходяща броня. Не. Ти беше гол. Отиде ли да го видиш? Да. Не си научил урока, така ли? Или просто много ти липсваше? Ти отиде ли да го видиш? Видяла съм достатъчно от него. Аз надникнах зад завесата. Ти винаги си стоял от другата страна.
Трябва да поговорим за това. Запиши си час. Зоопарк и ботаническа градина. В зоопарка сме. Защо сме тук? Студено е за зоопарка. Някога виждала ли си тигър? Не. Ще пломбират един от зъбите му и за това ще го упоят. Ако искаш, може да го погалиш. Искаш ли? Той е тук. Как да разбера дали е заспал? Погаделичкай го. Знаете ли как изглежда? Мога да го опиша подробно. Сложете лявата си ръка на масата. Може да го погалите с дясната. Не бързайте. Ди, бих искала да ми кажеш какво виждаш. Ако може. Той е поразителен. С оранжеви и черни ивици. Оранжевото е толкова ярко, че почти свети в сумрака на около. То е ослепително. До теб съм.
Това беше много елегантен жест. И красноречив. Може би най-красноречивото нещо, което съм чувала. Тигърът, къщата. Ти си пълен с изненади, Ди. Съмнявам се, че някой в Гетуей те познава. Попита ли ги? Не. Тогава откъде знаеш, че никой не ме познава? Защото се чудят за теб. Чудят се за всичко. За тях ти си истинска загадка. Казаха ли ти как изглеждам? Не съм ги питала. Но да, казаха ми. Искаш ли да знаеш? Ще ти кажа само, ако искаш. Мисля да ти споделя. Казаха, че излъчваш сурова и очевидна спретнатост, което им харесва. И че се притесняваш за лицето си, а не би трябвало. Къде отиде сега? Ето те. Искаш ли моето мнение? Дано не съм те стреснала. Прекрасно е.
Добро утро. Добро утро. Прекарах си невероятно, Ди. Чудесно. Аз също. Но вече трябва да се прибирам. Да. Добре. Ще те закарам. Застани зад масата. Ако се приближиш до бариерата преди щракването на ключалката, ще получиш удар в лицето. Разбрано? Да, разбрах. Благодаря ти, Денис. Готов ли сте за обаждането? Да, моля. Свързахте се с кантората на Байрън. Оператор. Оператор, ръцете ми са заети. Може ли да наберете 667 JL50102? Разбира се, приятен ден. Благодаря. Офисът на доктор Фредерик Чилтън. Линда ли е? Линда не идва през уикенда. Тогава вие може да ми помогнете. Обажда се Боб Гриер от издателство Блейни Едуардс. Доктор Чилтън ме помоли да изпратя екземпляр от книгата му на някого. Линда трябваше да ми прати адреса и телефона, но не го направи. Тя ще е тук в понеделник. Федерал Експрес затваря след 5 минути, а не искам да притеснявам Фредерик у дома. Потресете го в контактите му. Ще танцувам на сватбата ви, ако го откриете. Ще погледна файла. Бъдете така добра да отворите на буквата Г и ще съм ви вечно задължен. Добре, как се казва? Греъм. Уил Греъм. Поддържаш ли контакт с него? Изпраща ми картички на християнските празници и на рождения ми ден. Винаги включва и рецепта. Ако накрая те изяде Беделия, няма да е неочаквано. Не мога да го виня за действия, за които еволюцията го е приспособила. Ако вършим всичко, за което еволюцията ни е приспособила, убийството и канибализмът стават морално приемливи. Те са приемливи за убийците и канибалите. И за теб. И за теб. Излъга, Беделия. Често го правиш. Защо лъжеш толкова често? Изопачих истината. Ханибал не е спирал да е мой пациент. Но на прикритата терапия не се гледа с добро око. Била е прикрита, защото Ханибал е бил неотзивчив пациент. Прикрита, защото аз бях отзивчив психиатър. Не убивай. А направи ли го? Да. Фактически. Била си загрижена. Не за първи път губя професионална обективност, когато става дума за Ханибал. Какво е казал? Какво мислите, че ми е казал? Вероятно, че съм параноик. Такъв ли сте? Да. Но имам добро основание за това. Не вярвате ли на доктор Лектър? Има нещо сбъркано у доктор Лектър.
Така ли смятахте и преди той да престане да ви бъде психиатър? За това престана. Знаеш ли, че знам? Отидох при него с лека депресия и известно безсъние. Накрая бях съвсем депресиран и изобщо не спях. Смятате, че състоянието ви се е влошило под грижите на доктор Лектор? Грижи? Каза ми да ям повече червено месо и ми написа рецепт. И вземахте ли лекарствата, които ви предписа? Разбира се, че не. Искаше да ме подложи на фототерапия, за да подобри циркадния ми ритъм и да спя по-добре. Но не беше фототерапия. Сложи ме пред някаква лампа и се събудих другаде. Доктор Лектор ми каза, че сте получили гърч по време на терапията. Той ми направи нещо. Изживели сте травмиращ момент, който сега свързвате с доктор Лектор. Почти се задавих със собствения си език, а той остана безразличен. Защо един твой пациент е достоен за съчувствие, а друг не? Не храня никакви илюзии за моралното постоянство на съчувствието ми. Защо един убиец да е достоен за съчувствие, а друг не? Още преди да отидеш с Ханибал, зад завесата, си убила един пациент. Хрумвало ли ти е да убиеш и друг? Моята връзка с Ханибал не е толкова страстна като твоята. Тук си, за да посетиш старата си тръпка. Жена ти има ли представа колко интимно се познавате с Ханибал? Знае достатъчно. Не успя да спасиш Ханибал. Мислиш ли, че ще спасиш новия убиец? Вниманието, което получаваше от Ханибал, е толкова изначално вредно, но и толкова неустоимо, че подкопава способността ти да мислиш рационално. Мисля рационално. Отправихте много сериозни обвинения. Които изискват действие? Да. И какво? Предприехте ли ги? Това ли искате да сторя? Предполага се, че трябва да го направите от мое име, но не сте. Не съм убедена, че това е във ваш интерес. Не съм убеден, че изобщо ви пука за моя интерес. Вярвате ли ми? Според мен не познавате себе си добре. Искам да ви помогна да се опознаете и да осъзнаете, че имате нужда от лекарства. Какви лекарства бихте ми изписали, доктор Дюморие? Бих ви предписала същото лекарство, като доктор Лектор, което вие не пиете. Каквото и да става тук, то е причината сциентолозите да мразят психиатрията. Какво мислите, че става? Разбира се, че ще препоръча вас. Вие сте ненормална като него. Вървиш по улицата и виждаш ранена птичка в тревата. Каква е първата ти мисъл? Че е уязвима. Искам да й помогна. Моята първа мисъл също е, че е уязвима. Само, че искам да я смачкам. Първичното отхвърляне на слабостта е също толкова естествено, колкото инстинктивната грижа. Разбира се, няма да я смачкам. Но първата ми мисъл е да го направя. Вече нямам свободна воля. Продължавам да се държа така, сякаш още имам, но не е така. Единствената причина да съм тук е, че ми го предписаха. Нил, седни. Не. Всичко това е налудничаво и...
нека да ти помогна. Ще ти извадя езика. Едно от нещата, които научих от Ханибал, е алхимията на лъжите и истините. Чрез нея те убеди, че си убиец. Но ти не си убедена. Ти не си убиец. Способен си на справедливо насилие, защото си състрадателен. А ти способна ли си? Екстремните прояви на жестокост изискват висока степен на емпатия. Следващия път, когато искаш да помогнеш на някого, замисли се дали да не го смачкаш. Така ще си спестиш много главоболие. Извършено е внимателно и чисто, с много остър нож. Не може да е дело на дете. Това е китайски символ и означава улучвам целта. Използва се като израз в хазарт. Късметлийски знак. Иероглифът се използва и при плочките маджонг. Бележи червения дракон. И ето го великия червен дракон. Запознат ли си с картината на Уилям Блейк "Великият червен дракон и жената в слънчеви одежди"? Драконът стои над отчаяна жена, хваната в капана на опашката му. Малко образи в западното изкуство излъчват такъв уникален и кошмарен заряд от сексуална енергия. Мъжът, убил семействата Джакоби и Лиц, е видял нещо в тях, което го е привлякло и подтикнало. Избира ги, защото нещо от тях му проговаря. Джакоби първи са му помогнали. Тласнали са го към преобразяването му. Джакоби е най-доброто, което е познавал. До семейство Лиц. Докато силата и славата на дракона растат, ще последват и други убийства. Вярвам, че помежду им има нещо общо. И ще го намерим. Скоро. Иначе ще трябва да влезеш в още къщи и да видиш какво ти е оставил дракона. 11 дни до следващото пълнолуние. Тик-так. Харесвам дракона, Уил. Не мисля, че е луд. Смятам, че дори е съвсем разумен. Изумително е да видиш света през червените му очи. Бруклински музей. Впишете се в регистъра, моля. За хранилището, госпожица Харпър. Джон Крейн. Господин Крейн, аз съм Пола Харпър. Обадихте се за картина на Блейк, нали? Елате, ще ви я покажа. Това ще ви трябва. Музеят е затворен за посетители във вторник,
но се допускат студентски кръжоци и изследователи. Каква е темата на вашето проучване? Пише за Бъц. За Томас Бъц. Името му се среща само като благодетел на Блейк. Интересен ли е? Так му започнах. Великият червен дракон. Държиме в тази кутия, иначе светлината ще я повреди. Затова рядко я излагаме. Нали знаете, че не бива да я докосвате? Аз ще ви я покажа. Такива са правилата. Става ли? Не е ли изумителна? Дори най-добрите репродукции не се доближават до истинските цветове. Изглежда, че е използвал креда и... Насам, господин Греъм. Вие сте вторият човек днес, който идва за Блейк. Изчакайте тук. Пола, има още един посетител за Великия червен дракон. Пола! Гледахте епизод от американския сериен филм «Ханибал». Филмът е обработен от екипна дирекция «Програмно съдържание 2021 година». Преводач Ивелина Иванова. Редактор Калина Момчева-Стоева. Тон режисьор София Лъкова. Режисьор на дублажа Елена Русалиева. Ролите озвучиха артистите Мими Йорданова,